Нас по-голямата емоция беше в последния матч с Турция, когато ни се решаваше наистина, от нас зависеше дали ние да си решиме влизането в четворката или не. И след този матч смятам, че аз за първ път и като треньор, и като треньор не мога да говоря, защото това ми е дебют, но за първ път в моята кариера като състезател, още повече в национален отбор, когато, Тони, ти знаеш, че сме имали много случаи, в които наистина се е решавало някой друг да ни вкара в финална четворка и никога не се е случвало. Аз просто бях убедена, че няма да се случи отново. За Куба Бразилия. И за първ път ми се случи да изпитам двата края на емоцията за два часа. От разочарование, необяснение, как да кажа, защото ще бъде много жалко с една загуба да отидем да играеме във втора четворка. И не мога да кажа, че нещо, кой знае какво ми е коствало този медал, защото аз тренирам за удоволствие и всичко, което съм дала цяло лято в тренировъчния процес е било с удоволствие, не било на сила, за да ми коства нещо, някаква голяма жертва. Но много емоции, много приятни изживявания и един дълъг лагер, но всъщност много приятен и някак си не се усети как протичаше благодарение на хубавите тренировки и на това, което е направил тренировката за нас.